Здравейте, уважаеми зрители! Започват бизнес новините по AgroTV с мен, Косара Тролева. Акцентите днес – иновации при семената и препаратите за растителна защита. Може да ги ползвате още през тази есенна кампания. На Фокус стартира програма за микроопити в цялата страна. Каква е идеята? И още. Земеделци експериментират с нова селекция пшеница и очакват високи добиви. Останете с нас, започваме сега. БАЕСЕФ, лидер на пазара на препарати за растителна защита, представи пред земеделски производители край село Дропла нови решения за отглеждане на културите и получаване на все по-високи добиви от единица площ. Днес се намираме обаче в района на Добрич, Балчик, на една платформа, която по традиция събира хора, земеделци, производители от района, които искат да видят нови продукти и различни варианти на технологии, които БАЕСЕФ предлага на пазара. Тази година в нашата платформа имаме две растителнозащитни технологии. Първата, това е третирането с Реви Стар Флекс като първи фунгицид и Реви Кер като втори. Защо ние от БАЕСЕФ препоръчваме Реви Стар Флекс? На първо място, защото това е най-новият триазол на БАЕСЕФ и това е продуктът, който надгражда познатите продукти Танго и Капало. Имаме изключително добро действие срещу основните болести, като септериоза, видовите коренови огниени, жълтък и кафява ръжда. В по-късна фаза на развитието, т.е. флагов лист, начало на изкласяване, заложихме на ревикер в доза от 100 мл. Второто фунгицидно третиране е направено с Реви Кер. Тук имаме отново най-новият триазол на БАЕСЕФ Ревизол плюс пиракострубин. Тук отново имаме изключително добър контрол на основните болести в фазата на развитие, която сме в момента, наливане на зърното като кафява, жълта ръжда, септориоза по класа, както и ненадминатият физиологичен ефект, който всеки един от земеделските производители, ползвайки Реви Кер тази година, ще се убеди в неговите предимства. Втория вариант, който представихме на нашите фермери, това е приложението на сестива в доза от 100 мл, заедно с третирането на семената. Абсолютно ново решение и изобщо поглед в опазването на пшеницата от плевели. Понтус е почвен до ранно вегетационен продукт, който има изключително широк спектър. Обхваща както житни, така и широколистни плевели, райграс с италиански райграс, с овсига, с власатка в голяма степен и с дифовес. От широколистния спектър също изключително интересно е, че покрива плевели, които по традиция са трудни за контрол и се намножават още от късна есен до ранна пролет и като цяло компрометират доброто братене на културата. Това, което също е в сила за всички наши хибриди, които са на пазара, които сме подбрали и които предлагаме, е високото съдържание на масло. И въпреки това, макар че хибридите ни имат общи белези, те се различават помежду си, за да можем да откликнем на всички нужди. Имаме хибрид, който е подчертано интензивен, той е Aloris Clearfield Plus хибрид. Много точно знаем къде трябва да бъде предложен и да бъде засят, за да се представи възможно най-добре. В същото време той е достатъчно адаптивен и постоянен, за да даде един нормален добив, дори условията да не бъдат интензивни. Колорис аз бих определил като най-пластичният и най-стабилният. Хибридите Acordis и Insan 222 са следващите наши предложения, които са най-масово продаване тази година.
все по-смело стъпваме в експрес технологията с нашият хибрид Аверон. Има нещо, което също е много важно за този хибрид и го отличава. Това е най-високата му защита от синя китка на най-високата раса към момента, която е в България. Силата на почвените продукти на BASF беше показана и в слънчоглед с прилагане на Стомпаква почвено и Пулсар плюс вегетационно. Кортева AgriScience инвестира в иновативна програма за микроопити с цел събиране на информация за своите продукти в прякото производство. Идеята е да се направи цялостна препоръка за отделните региони при производството на слънчоглед, царевица, рапица и люцерна. Следват подробностите. Казвам се Георги Герджиков и съм агрономист, кантри менеджер за България. В момента се намираме на демонстративно поле на фирмата Кортева, където са засяти всички хибриди царевица и слънчоглед. Фирма Кортева стартира нова програма за България. Това е извеждането на микроопити с цел събиране на достатъчно информация, която да предоставим на фермерите за нашите продукти. В случая разработваме точно агрономически опити, или това са така наречените практически опити, с цел събиране на информация от различни региони в България, или така наречената локация на хибридите, както и държанието им при различни условия на развитие. Микроклимати, т.е. на места, в които има достатъчно валежи или на такива, в които има засушаване. Опитите ще бъдат извършвани на малки парцелки, но с голяма повторяемост. Или изключването на статистическата грешка при извършване на опита ще бъде сведено до минимално влияние. Нашата идея за един от опитите, които ще разработим, е да видим кои от нашите хибриди как биха реагирали при различни гъстоти, т.е. при много ниска, при средна, при оптимална и при много висока гъстота. Когато колегата се обърне към нас, имайки някакъв проблем, и ни попита дали това поле е за разваляне или трябва да го оставим, и да имаме готов отговор, след като сме изпитали хибрида, да може да му кажем до каква гъстота може да падне като бройка растения на декар, или съответно, ако е по някаква причина е насял доста повече растения, какво може да очаква от този посев. Нашата идея е да започнем от 3000 бройки като минимална гъстота на сеитба и да стигнем до 8500 бройки, т.е. да покрием целия диапазон, при който може да бъде направена такава грешка. Очакваме да влязат 3 или 4 нови хибрида царевица до година в портфолиото, както и 2-3 нови слънчогледа. Идеята на извършването на тези микроопити е също така да проверим идващите хибриди предварително, какъв капацитет за добив имат, съответно и как ще се държат в различните региони. За тази година единствено сме заложили една локация в Североизточна България за изпитване на хибридите. Имаме намерение да разработим през идната година и изпитване пак в реални условия на растителната защита, която се използва по време на вегетация. От до година започваме с 5 локации, като идеята е все повече да се увеличават, т.е. за всеки производствен регион да имаме извършен такъв опит, съответно да може да даваме и правилните препоръки. За целта ще разчитаме на съвместно разработване на опита с колеги фермери. Икономични пакетни предложения от Белхим за есенната кампания при пшеница и рапица. Компанията запазва ниските цени на продуктите си от предишния стопански сезон. Казвам се Яна Стойкова и съм търговски представител на Белхим за Югозападна България. Намираме се в село Друган на опитното поле на Белхим тази година.
Опитното поле е от 100 декара. Казвам се Даниел Божанов и съм търговски менеджер на Белхим за България. Вече 9 години Белхим представя решения в различни видове култури. Тази година направихме една демонстрация на конвенционална технология фунгициди в пшеници. При нашия домакин е Т. Валери Ваташки. Тук пшениците и ячмиците са третирани с два наши фунгицида. Бус Ултра със съдържание на тебуконазол и Глоба Стар със съдържание на азоксистромин. Бус Ултра е продукт, който съдържа 750 грама на литър тебуконазол. Той е един от най-силно концентрираните тебуконазоли на пазара. На опитното поле е пръскан в доза от 25 грама на декар в комбинация с Глобастар. Глобастар е 250 грама на литър азоксистробин. И двата фунгицида покриват абсолютно всички икономически важни болести в пшеницата и ячемика, като септория, брашна стъмана и кафява ръжда. Двата продукта могат да бъдат в самостоятелни пръскания, но тук сме предприели смесено пръскане. Идеята е да не се придобива резистентност към някои от активните вещества. Триазолите като цяло много добре си партнират с групата на астробиорините, откъдето произлиза азоксистробина. Азоксистробина дава така нареченият зелен ефект, което означава, че се потиска производството на етилен в растението, клетките стареят по-бавно и съответно се удължава вегетацията на културата. Продуктът Глобастар, освен регистрации в пшеници, притежава регистрации и в тепърва започващата есена кампания за сеидба на рапица, като там покрива болести като склерочиня. Първото третиране с фунгицидите Глобастар и Бус Ултра е направено съвместно, затова дозата на тебуконазола е намалена на 25 грама. При самостоятелно пръскане дозата на тебуконазола е в регистрация от 33 грама на декар. След първото пръскане са минали 35 дни, така че може да погледнете колко е здрав все още флаговия лист. Няма напетнявания от нито една икономически важна болест при пшеницата. Поради лошите метеорологични условия от последната седмица, Глобастар е третиран във вчерашния ден, дата 15 юни, в доза от 80 мл на декар. Искам да благодаря на Васко, който съвместно с него вече 4 години успяваме да опазим пшениците в този район, който за повечето земеделци е много критичен и много показателен, тъй като в повечето периоди на годината до обяд се наблюдават мъгли, което е специфично за този район и е много определящо фунгицидите да бъдат с високо ниво на защита. Белхим подготвя пакетни предложения за есенната кампания за пшеница и рапица с още един нов фунгицид. Тези пакетни предложения ще бъдат доста икономически изгодни, тъй като доставката на продуктите беше рано на пролет, преди промяната на цените. Ние запазваме цените и за есенната кампания определено ще има доста голям интерес за тези продукти. Нисък разход на гориво и малък радиус на завой. Това са основните предимства на овощарските трактори Deutzfahr от новата серия DF. Вижте и коя е черната перла в гамата трактори с мощност 336 конски сили. Основни преимущества на двата модела овощарски трактори Deutzfahr са ниският разход на гориво и малкият радиус на ъгъл на завой. Представяме нови модели овощарски трактори на Deutzfahr серия DF. По-специфично за двата модела, които представяме от 105 и 115 коня, са наличието на преден навес, двигател Stage 5 с най-високи изисквания нива на вредни емисии, нова кабина и концепция изцяло с равен под за по-голямо удобство на оператора,
електрохидравличен реверс и 3 двойки хидравлични извори. Както и 3-точкова навесна система и ВОМ с управление отвън трактора. Представяме два нови модела. 5115, който е 115 коня и 5125, 125 конски сили. Пълна универсалност в ползването им. Машини, които се използват най-често и почти за всичко. Акцент в представянето за тази година е 5125, трактор от 125 конски сили с изключително богато ниво на оборудване за класа малки трактори. Какво имам в предвид? Електрохидравличен реверс с контрол на чувствителността, система Stop and Go, бутон за използване на автоматичен Power Shift, т.е. самият трактор превключва сам скорости под товар на всеки диапазон, 3 двойки хидравлични извори, допълнителна пасажерска седалка, оборудването включва и 4-те вида обороти на ВОМа. Налично е управление на задния навес от калника и трактора разполага с подсилен заден навес с капацитет на товароподемност 5400 кг. За клиенти с по-високи изисквания Deutz Farm предлага значително по-високо ниво на оборудване в сериите 6, 7 и 8. Имам в предвид преден навес, LED осветление, окачване на предния мост, напълно автоматична трансмисия ТТВ. Тракторите в 6-та серия включват модели с мощности от 155 до 260 конски сили, 7-ма серия от 250 до 290 конски сили. Представям ви моделът 7290 TTV HD, стандартно оборудван с изключително високо ниво. Преден навес, окачване на предния мост, ТТВ на пълно автоматизирана трансмисия, заводска навигация, iMonitor 3, тежести на задните колелета, отделна помпа за хидравликата с дебит 120 литра в минута. Оборудването включва и 4 хидравлични двойки, както и въздушна система с извори за спирачки за ремарке. Представям ви най-атрактивния трактор на изложението тази година. Deutz Farm 9360 TTV Warrior. Както виждате, тракторът е в черна перла, металик цвят, хромира на успух, тъй нареченото Warrior, допълнително ниво на оборудване. Оборудване с 7,8 литров Deutz Common Rail двигател, автоматична трансмисия TTV, включва фабрична навигация AgroSky с iMonitor 3, 4 броя хидравлични извори, с хидравлична помпа 160 литра в минута, дебит, твърд теглич, теглич регулируем във височина, управление на задния навес от калниците. Ключово за машината е най-дългото междуосно разстояние в класа от 313 см. Машината разполага и с адаптивно окачване на предния мост. Сембодия Семена и Манара Груп събраха земеделци във врачанското село Липница в стопанството на Владимир Савчев. Спокоени с двойно по-голям оптимизъм, земеделецът очаква предстоящата кампания по прибиране на реколтата. Засях семена на манара поради причината нови сортове. Залагам винаги на приключението. Трябва всичко ново, което излезне, да се види, нали? Да се пипне, да се усети. Не може да залагаме на едно и също нещо с годините. Посевите и трите сорта са наистина за сега на топ ниво. Да видим какво ще стане на жътвата. С комбайна през кантара. В комбайна аз ще бъда лично. Така, да, и Божана ще ми прави компания. Така че
ще видим накрая резултата. Засях на Манара, Катулу, Каронте и Набуко. И трите сорта са много добре. Много добре се представят. Най-силно впечатление ми направи сорта Катулу. Още от самото начало, при самото поникване, абсолютно всичките семена изникнаха. После доста добро обратене направиха и през цялата пролетна вегетация той се движи с една идея по-добре от другите сортове. Не съжалявам за съидбата на трите сорта пшеница. Това са растения, които са гъвкави и с потенциал за висок добив. Семетика е италианска фирма, която се занимава с подобрение и създаване на сортово разнообразие. По-конкретно по отношение на зърнено-житни култури, като мека пшеница, твърда пшеница, ечемик, тритикале. Перфектни, много добро качество. Всички семена бяха като маниста, калибрирани, доста добре обеззаразени и сеитбата мина доста успешно. Заложихме с 500 бройки на квадратен метър. Това прави около 23 кг. Според нас сертифицираните семена са от съществено значение, предимно защото позволяват да се провеждат изследвания в сферата на иновациите, да се намират все повече подобрени сортове, следователно по-устойчиви на болести, с по-висока производителност, а също и по-добри от гледна точка на производителност и качество. Следователно, ако имате по-чисти семена, по-стабилни, с по-високо качество, тогава можем да говорим и за по-безопасни семена, включително от фитосанитарна гледна точка. Вие гледахте бизнес новините на AgroTV, уважаеми зрители. Приятна и спокойна вечер. Бъдете здрави!